пъти наричах справедливост, когато има възмездие, и другият почувства моята болка и получи наказание за изборите и решенията си. Да разбере какво е разочарование, да види света през моите очи, да стигне до същите рани, които носех дълбоко в себе си. Но колкото повече чаках възмездие, толкова повече се губеше ми ред, докато не разбрах, че справедливостта не започва в чуждия избор и мнение, а в моята собствена отговорност. Справедливостта е да застана с достоинство до истината вътре в мен, да дам на чувствата си глас и да говоря от свое име, да следвам онова, което ценя, да бъда верен на съвестта си, да поставям ясни граници и да не се изгубя в чуждите избори. Справедливостта е отговорност, не обвинение и не съд, да нося своето до край, да оставям чуждото там, където принадлежи. Да признавам какво преживявам, какво ме радва и от какво ме боли, да не се крия зад мълчание и маски, когато съвестта ми напомня да се погрижа за нуждите и границите си. Да кажа ясно с какво не съм съгласен и в какво вярвам аз, да не предавам себе си от страх, че няма да бъда разбран, приет или одобрен, да уважавам своите ограничения, да приемам своите слабости, да помня, че съм човек, дори когато не съм удобен или идеален. Справедливостта е да застана с достоинство до истината вътре в мен, да дам на чувствата си глас и да говоря от свое име, да следвам онова, което ценя, да бъда верен на съвестта си, да поставям ясни граници и да не се изгубя в чуждите избори. Справедливостта е отговорност, не обвинение и не съд, да нося своето до край и да оставям чуждото там, където принадлежи. Избирам да поема отговорност за мислите, чувствата и изборите си, да не обвинявам другите, когато живота ме затрудни или ме изправи пред труден урок, да не превръщам болката си в наказание, нито разочарованието си в присъда, да приема всяко свое преживяване в покана да опозная и развия себе си, да посрещам последствията от своите избори и да оставя на другите правото сами да решават и избират своя път. Справедливостта е да застана с достоинство до истината вътре в мен, да дам на чувствата си глас и да говоря от свое име, да следвам онова, което ценя, да бъда верен на съвестта си, да поставям ясни граници и да не се изгубя в чуждите избори. Справедливостта е отговорност, не обвинение и не съд, да нося своето до край, да оставям чуждото там, където принадлежи. Не обвинявам и не търся възмездие, посрещам с достоинства живота такъв, какъвто сам си го създавам, защото за мен справедливостта е в собствените ми избори и отговорност.